Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният ни подкаст за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Приятели, аз се чувствам късметлия, тъй като малко преди да вляза в студиото бях накан от птиченце. А, така че, е, да, очаквам и добри новини и от теб, Никола, днес. Добър ден, приятели! Вече вече записваме. А, надявам се и вие, приятели, да се чувствате късметлии, че сте отново тук с нас днес. Ако ви харесва това, което правим, ви призоваваме да ни подкрепите в сайта patreon.com, на черта Рацио или да отидете на Рацио Баген на главна черта Сапорт и да ни подкрепите по начин, който намерите за добре. Никола, днес Космос, приятелю. Много добре, много добре го изфърли Петко. Гледам си таймера под една минута. Това е твой личен рекорд. <laughs> Мисля, че вече можем да те наредим в ранклистата на подкаст принтьорите. Ами ти представяш си да няма никаква градация и нищо, нищо <laughs> да не се случва с времето си. Все пак би да става на по-добри, нали? Абсолютно. Ама това едва ли ще съгласят хората, които не обичат Космос с това твърдение, просто да. защото днеска няма как. И е, с кое? Искаш ли да, да, да излезем малко из сценария да, и да кажем какво всъщност ти гледаш в момента, в който влизахме Ще в студиото? Ще стигнем и до там. Айде, Дай, добре. По ред на номерата, Айде, защото поред. то просто толкова много неща се случиха, че <към> ме ми се завъртя главата и направо а, не знам откъде да започна. Айде. Затова започвам по ред на номерата. Какво се случи в космоса през изминалите няколко дни? На първо време китайската сонда кацна на луната, Петко. На 2 юни сондата Чанг И-6 се приземи успешно на обратната страна на луната, а, като се превърна в четвъртата мисия към луната тази година. Почваме, 4 за една година. почваме <laughs> <laughs> да ходим често вече, нали? Е, ма все още а... не могат да бият изборите у нас. <laughs> И това е така. И това е така. А, иначе, Що се отнася до успешни кацания от обратната страна на Луната, тази, която не се вижда от наша гледна точка тук на хората на Земята. А, само китайците се извършвали до сега, като предишното такова кацане е през 2019 година. А, сега затвърдиха позицията си, като извършиха второ успешно такова. Очевидно първото не е било въпрос на шанс. А, по-трудно е, значително по-трудно е да се каца, т.е. <към> от обратната страна Луната, т.е. това си е доста по-сериозно постижение и доста по-сериозна технологична трудност. <към> Защо е това, от една страна трудната комуникация. Тъй като, когато апаратите кацат от обратната страна на Луната, цялата Луна служи като представи си една бариера, за да преминат нашите сигнали и да стигнат до въпросният апарат. Ва. Всичко, т.е. трябва да се случва абсолютно автоматично. Разбира се, китайците са намерили решение за това, като предварително са изпратили сателит, който. Ретранслира, О, това знаех, това е много ретранслира сигнала, така че все пак да имаме пряка видимост към апарата и да можем да поддържаме а, реална връзка с него през цялото време. Любопитно, е, че само с един сателит се случва. Аз си мислих там някаква е, триангулация, алабалата е е да става. Един, явно... Ще има и повече в бъдеще, когато ще трябва да се обезпечават <към> мисиите на повече мисии на куп, но за сега един сателит им върши чудесна работа. Съответно, те имат и монопол. Над ретранслаторите от кацане на обратната страна на Луната. А, освен това, обратната страна на Луната, нещо, което си говорихме миналия път. Когато говорихме за космос, значи по-миналия епизод, а, е усеяна с много повече кратери и съответно има много по така, аби по къдрана е. Mm -hmm. Да, ние гледаме кадри в момента за тези от вас, които не са на YouTube. Призовавам ви после да погледнете записа. Много любопитни HD кадри от кацането на апарата на луната. Разбира се, ние ще прикачим и линкове, с които ще може да наблюдавате целият процес. Не нещо... прилича на Донбас. Ами, нещо, нещо ново, което се случи този път за разлика от предишни китайски мисии, е, че китайците и китайската космическа агенция бяха изумително открити. Много бързо след кацането шернаха а, кадри с много резолюция, свободно се разпространих обикновено. Това има сериозно забавене, не е като мисите на NASA и на SpaceX, където всичко се случва на живо. Та, освен... Те се застраховат в случай, че... Разбира се, много да. хитро. А, та, доста по-трудно се намират подходящи места за кацане от обратната страна на Луната. Но пък, както споменахме, китайските медии много бързо разпространиха кадрите. На тези кадри се виждат изумителни неща, които се случват след кацането, mm. като специална изненада за всички. Не знам дали е всъщност изненада, но се оказа, че апаратът е снабден с специална робо ръка, чиято единствена цел в живота ѝ е да разпъне китайското знаме и да го постави. Близост до приземяния апарат. В смисъл не можем да ги съдим. Преди не, факта... не, не, символиката е важна. Да, Преди в нас, факта, нали, мислите по колко американски флага. Обръщам ти възм... внимание, между другото, Никола, че това знаме се СВ, което е ясен индикатор, че те наистина. Късна, за разлика да. от други хора за разлика ли? от американското ужас, което се ужас. Не, да, да спрем да спрем сега, защото вече в предния е епизод да включва вентилатор. <laughs> епизод ме обвиниха че съм антивакса <laughs> а, да, което беше доста забавно. А та на вторник, във вторник 4 юни Капсулата, съдържаща проби от повърхността и такива взети от специална сонда, пригодена да пробие повърхността и да вземе от известна дълбочина подповърхността на регулита втора проба. А, всички тези проби поеха обратно към земята. Петко. А флагчета оставиха ли го? Е, оставиха, оставиха го, разбира се, не добър. им трябва. Да. А, апарата се приземи и взе проби от кратера и южен. Полюс Ейткън, който а, споменахме и в предишния епизод, който си говорихме, но не споменахме нещо важно за него. Това е един от най-големите кратери на Луната. Хм. Той е с диаметър 2500 км. Оу. Не знам, искам, искам и се да се опиташ да си го представиш, какво представлява това. Еми това е колкото но, е, бе, Европа от е, запад на изток там. Так, по дължина. Предполагам, мож, не, не можеш да си представиш какъв космически катаклизъм. Е предизвикал този кратер. Да. И още по-забавното, е, че аз не съм 100% убеден, че това е най големия кратер на Луната. А, oh, вау! Wow. Да, така че може да има по-големи. Това всички тези кратери са от един друг период от развитието на нашата Слънчева система, където доста по-често са се наблюдавали бомбардировки изблъсъци с големи тела. За щастие, вече Слънчевата ни система го е израснала, този период, така полегнала е и няма вероятност подобни неща а, да се случват често. Или пък, още повече да се чувстват случват скоро. Как 2500 км тя луната... Да чакай, че сега ще объркам доста размерите, вероятно, но... Ето, по повърхността, нали по -по... се Да, да, всъщност да. Добре, ето, виж, ти да си антиваксер, аз съм си глупав, обаче от това никой не е знае. Така... Иначе на 25 юни се очаква металната капсула, съдържаща поне 2 кг проби от Луната, да се върне като се очаква тя да кацне в пустинята Монголия. 2 в... килограма ние предния път си говорихме с теб, че толкова толкова количество не е било до сега доставено. Или... При предишния си, си опит, а, при който върнаха проби от луната, върнаха приблизително също количество, mm -hmm. около 1,7 килограма. Сега ще върнат малко повече. А, не, ние с те предния път говорихме с май за японската мисия, която носеше. Да, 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 тези от, от астероидите. От, неща. Да, от астероидите, да. както и някои от а, руските мисии, които също са. Идвали от луната, доста по-малко. Да, Мисля, че... Да, да а, материал. ги нещата, то е страшен кълъбълък, Толкова много ами не случайно ги бъркаш, защото в космоса нещата се случват брутално. смисъл, това, за което ви разказваме в момента, уважаеми слушатели и зрители в YouTube, се случи буквално за една седмица. Една седмица не сме се виждали и гледайте какви неща се случват. да това се случи във вторник на 4 юни, това за което да, Точно така. На следващия ден, след като китайците излетяха от луната и всички се успокоиха и така нататък, най-накрая Полетя и мисията на Боинг, заветната мисия Старлайнер, потегли успешно. А, напомним, че предишния път имаше голяма драма с една от клапите на самата ракета. Атлас 5, която беше вър върховен кръг. Принципно, защото Атуас 5 е една от ракетите, която много, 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 много рядко има каквито и да било проблеми. В последствие се оказа, че е имало и друг проблем, Петко. Който вече си е в Старлайнера, проблем с течна гориво. Това звучи ужасяващо. Звучи много ужасно, но всъщност не е толкова опасно, колкото звучи, тъй като в случая не става дума за запалително гориво, някакъв хидразин или нещо друго, което може да има опасност да се взриви. Става дума за хели, който се използва от маневрените двигатели, докато капсулата е в космоса, за фино маневриране. Аха. Хелия е сгъстен, сложен е в резервуари Той не е запалим Но изтласкването му от дюзи Разположени на различни места в кораба Осигурява тяга в някаква определена посока И осигурява въртене Пък М -м. С помощта на което можеш Да ориентираш апарата по подходящия начин За да се докне с космическата станция Или а, така да е Да се свържи с него а, Да се свържи с космическата станция Като сега Този теч, който те са установили въпреки това, нали, няма теч, който да не е проблем. Очевидно, щом има теч, където не трябва да има теч, това си е проблемно, но след задълбочени изчисления, специално направени от експерти, съвместни изчисления между експерти на NASA и Boeing, те са установили, че дори 100 пъти по-голям теч да беше пак нямаше да е проблем. Що бе много резервен хели, или? Има? Еми, Какво е? просто е бил много малък теча. Uh -huh. а, инструментите, които се използват за регистрирането на течват, са супер чувствителни и те са направили изчисления, че няма проблем. <coughs> Явно, че и резервуарите, които се използват, са с голям резерв, така че ще се губи малко хели, но няма да е проблем. Тъй като, ако трябваше да отстранят теча, петко, трябваше да свалят Starliner от Боинг. Uh, от uh, Атлас 5 ракетата, да го върнат обратно, да се преразглоби, Ще, подменят оплътнения и така нататък. Щеш, македонски астронав да излети, всичко при. това звучи <laughs> като един месец. Да, Минимум един месец. Знаем, че при Боинг нещата винаги са, има и скрити неща, които излизат в последствие, както и това всъщност, и то не беше ясно. А, но този път, изстрелването, за което пак напомням, се случи на 5 юни, мина без абсолютно никакви проблеми, Атлас 5 си свърши работата прекрасно. А, сега трябва, трябва да се срещнат с, с Международната космическа станция Петко в момента. Нещо се е случва. лайв, да, току-що пуснахме преди да, mm -hmm. да започнем записа, Пуснах да видя до къде са. Старлайнер uh, се подготвя, захожда към космическата станция, опитва се да я застигне в момента. Постепенно. Uh, обаче, uh, сега. Астро... Само самото да точно не записваме на 6 юни, нали? като да. казваме в момента, да. Точно така. Астронавтите, а, а, скачането с а, Международната космическа станция обикновено е около 24 часа се случва след изстрелването mm -hmm. на почти всяка капсула. На борда имаме двама астронавти, напомняме астронавтите Уилиамс и Уилмор. А, изтестваха а, целта им всъщност в момента е да изтестват апарата по пътя към станцията, като за целта те трябваше да го подложат на редица тестове, които не, успяха предишни, които не са успели предишни пъти. Още повече, че той той апарат не е летял с хора на борда. Тоест, т.е. те трябвало да пуснат апарата в ръчен режим, mm -hmm. за да видят дали работи, как работи, дали е удобен за управление и така нататък, и така нататък. Това нещо можеш само и единствено, като го тестваш в космоса да го видиш. А, обаче проблемите продължават петко, като двамата астронавти най-добре описват ситуацията, че като е пътуването, е пътуването на старлайнер било като пътуване на влакче на ужасите. Имало спокойни моменти, и после <съгодът> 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 а, как така? Ами <съгодът> <"А>, елемента <съгодът> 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 се случи малко след излизането. Няколко часа след излизането на капсулата в орбита, а, астронавтите тъкмо се готвеха за сън а, да си легнат, когато се оказа, че са се отворили нови течове на хели. Два нови тече на Хели, които вече доста по-сериозно изтича газа, което е сериозен проблем, защото ако той бъде изчерпен, а, капсулата няма да може да маневрира. Съответно, екипите на НАСА и на Boeing веднага са реагирали и са извършили редица. А, Подали се да редица, редица команди, които пренасочват движението на газовете вътре в гуридната система на, на тези маневрени тръстери. И всъщност това, което те са направили, че са успели да изолират и да спрат двата теча. Oh, wow. Обаче са пожертвали 6 от 28-те дюзи с които разполага старлайнер. Те са разположени на различни а, mm -hmm. места от кораба. Идеята да имаш толкова много, не е само да имаш резервини, а идеята е да можеш във всеки един момент да можеш да въртиш апарата по, вси, по всевъзможни оси да. и това ти дава много голямо. Са са лишили, от от... Няколко лишили са се от 6 от 28 дюзи, а, те твърдят, че това не би трябвало да е проблем. В момента се опитват да се докна с международната космическа станция, проблем. Те продължават, ще видим, стискаме палци а, да се случат добре нещата, защото тук има хора oh. на борда. А, иначе апарата в момента носи 340 кг. Полезен товар. Хора имаме преди а, Не, извън хората повечето са някакви маркетинг тъпоти и петко на Боинг, разни значки, монети, химикалки на Снупи, тъпоти, в смисъл всякакви неща, които... Защо? Комп... Ами, маркетингов елемент. Сега, друго е да върнеш нещо, което а е било в космоса. С много реклама сега ами... и... Ами, трябва си, не, мож... <laughs> не може да го отречем. Но има и нещо полезно. А, едно полезно нещо има на борда и това е новата помпа за системата за рециклиране на урина, която а, има възможност да Извлече обратно водата от, урината, от туалетната mm -hmm. на астронавтите и тя да бъде използвана многократно. А, явно, че съществуващата форма вече е в кра... съществуващата помпа е в края на живота си и се налага това нещо. Сега очаква се астронавтите да се върнат след около седмица. Това е ако успеят да се скачат. Ако скачет. успеят да, скач... да се скачат, около седмица ще прекалят двамата астронавти на борда на Международната космическа станция и в последствие да се насочат към Земята, а, като а, се очаква кацането да бъде извършено на Земята, т.е. на земно кацане, не във водата, oh. като за целта ще се използва въздушна възглавница, която има на борда Starliner, което го отличава от а, другите... Ще подскача Ими, така, Смисъл, Бом! Да, точно преди подскача. кацането ще се задейства, което според а, предварителни данни, както и тестовете, които бяха извършени безпилотните, работи безотказно. Супер, няма, не би трябвало да има проблеми. А, при кацането ще се... При успешното кацане и след него по-скоро, ще се върши сертифицирането на старлайнер за пилотирани полети. Оттам насетне... Само можем... с един полет? Ами няколко полета бяха до сега. Нека Аха, напълним. Ама само един с а, с качване, Един, и с, с камера, един проблем. с хора на борда е абсолютно достатъчен, за да бъде сертифициран, като следващия полет вече ще бъде истински, истинска мисия. Не е спален с с буклуци. До Международната космическа станция ще бъде пълно с доста по-полезен товар и съответно с четирима, а не двама астронавти. О, а колко събира? Ами толкова. по принцип казват, че може да събере между 6 и 8, но от НАСА, както и Крил Драгън, който е горе-долу същия капацитет, го използват на половина от капацитета. Но при следващата си мисия Старлайнер трябва да прекара 6 месеца на Международната космическа станция, но... което означава, че всякакви такива течове биха били абсолютно недопустими за това. Да. Абе, колко хора има в момента на Международната космическа станция? Ами нямам идея. По принцип има шестима. И зачудих се каква е компанията там. Между... Руснаци, китайци, нещо не. Китайци няма. Китайци няма. няма никога, никога, не имам, никога не има. Никог, но китайци има на другата станция. Да, да. да. Японци има, вероятно. А, ами ами... Трябва да го проверим това. И любопитно ми е какъв е състава в момента. Нямам представа, аз да ти кажа, фащаш ме неподготвен. Може би са поне 6 човека със сигурност. Як... И а като каза въздушна възглавница Никола, сега пак тъфана не подготвам. Вчера е, не знам как влязах в дискусия, дали топката тупка или топка. <laughs> и е, вярваш ли ми, че, че ми отне 15 минути разговор да се опитам да убедя човека, че топката не може да топка, а топката всъщност тупка. Нали? Та, да, Старлайн е и той тупка. А, ако имате някакво мнение или ако смятате, че грешите, както е много вероятно, приятели, може да ни оставите коментар. Тупка ли, топката или топка? Да, Добре. Това е, това е един от, един от най-екзистенциалните въпроси, които сме задавали последно от нашето предаване. полета на Старшип, Никола. Следващата Какво на полета -на? на Старшип, ти дори не знаеш, нали? Петко, не, не днеска, знаех. днес летя нещото. Виж как се случват буквално всеки ден нещо голямо в космоса това е твърдо за три дни последователни. Абсолютно. Абсолютно. Значи полета беше планиран от SpaceX за 6 юни. Което е днес, да. и всъщност по-любопитното е, че целият този планинг на изстрелването, което изисква едни <към> нали, предварителни тестове да се извършат, предварително сглабяне, някакви тестове на двигатели, на самата площадка. Това цялото нещо е един процес, който отнема седмици. Да. Обаче от SpaceX го бяха планирали до часа, без да имат разрешение от Федералната авиационна агенция и са им казали, хора, ние стрелваме, пък вие... Да регулирайте, гайде, да свършите с а, разрешението. А, но за щастие, явно, че са имали. Според мен имат вече вътрешни хора в Федералната авиационна агенция. Не може толкова гладко да им въртим. Те знаем регулаторите как До работали. този момент беше много трудно, но всъщност регулатора се активизира в последния момент и, и буквално а, два дни преди теста получиха дългоочакваното разрешение като в интерес на истината, освен разрешението от Федералната авиационна агенция, са се съгласили с SpaceX на три альтернативни сценария от този полет, при които FAA няма да извършва дългото разследване, което беше извършвано при всеки от предишните. Тоест, по този начин SpaceX си вързва гащите, че нещо, някакъв тип провал може да се случи и при този полет, но. Какъвто и да от те, те са дали три варианта на тези провали, явно приемливи типове mm -hmm, провал, mm -hmm. които ФВЕ казали е сказали окей съгласни сме, което от тези трите неща се случи, няма да има разследване, са свободни да извършат следващия полет след две седмици, примерно ако искат. от uh. Защото горето толкова отнема подготовката. Хм. А, което, е, което е супер, разбира се, ако има някакви проблеми там при навлизане на атмос... в атмосферата на Старшип, ако имаме експлозии и неща, е ясно, че отново ще има разследване. Виждам, че едното сопло не е запалило, понеже пак гледаме кадри. Да, ти изпреварваш нещата. Всъщност а? той излетя по обяд наше време, след кратко забавене. В смисъл, никой не очакваше, че ще излети на първата възможна дата, но точно така се случи, като първоначално. План за мисията беше тя да повтори всички цели, които бяха поставени на предишните мисии. Напомняме, че това е четвърти орбитален тест на цялостният Starship, който се състои от две а... Не, Две такива, как да го кажем, отделни части. Които се съединяват помежду си: едното е бустера, другото е горната степен или старшип. Бустера се нарича Super Heavy. Това всеки път го напомням, но все пак има хора, които може и да, да не са го разбрали до сега. Идеята, съответно, на целите на мисиите досега беше излизане в орбита на старшип, успешно излизане на горната степен и а, успешно завръщане и на горната и на долната степен, като това, което а, се беше се предвидило, контролирано снижаване на супер в Индийския океан и постепенно приводняване и около час по-късно, пък Старшип трябваше да навлезе в земната атмосфера и по подобен начин да се приводни в Мексиканския залив. Сега, очудващо или не, Петко, абсолютно всичко от това се случи този път. Наистина потрясаващо. Всичко мина Помети масло. Всичко не точно помети масло, както винаги. Имаше, имаше редица проблеми, като започнем да с самото изстрелване, когато хората е полуужасени, въпреки че ракетата се издигна без проблеми, този мастодонт, да напомним, 120 метров мастодонт се издигна без проблеми. Небостъргач. Да, пръсти си един небостъргач, виждаш до себе си, и в следващия момент го няма. А, та ракетата се издигна петко с един неработещ двигател. Още в началото нещо се случи с един Раптор и нещата не тръгнаха добре с него и явно от SpaceX са решили тотално да го изключат, да не се опитват да го запават повече. И, но това не попречи на ракетата да си се качи на необходимата височина. Но около 76 км двата компонента се разделиха благодарение на така нареченият ход, staging. Напомняме, това е система при която двигателите на горната степен се задействат преди да са се разделили двете степени и тягата от това задействане на двигателите помага за разделянето, при което долната степен така леко се завърта от тягата на горната, почва да се върти, но пък веднага, нали, се задействат реактивни а, двигатели, които успяват да насочат суперхеви за да не може да се да не почне да се върти неконтролируемо, а пък старшип продължава своето пътешествие нагоре по пътя за орбитата. Достигна <към> До орбита а, Starship. Междувременно пък Супер Хеви много бързо започна да се връща в, а, към Земята бидейки на 76 км, той дори не е в космоса, mm -hmm. а, като съответно той извърши сложните маневри по премятане в атмосферата и в крайна сметка се задействаха 12 от необходимите 13 двигателя за неговото, за намаляването на скоростта на падането и за правилната ориентация на кораба, така че да е насочен нагоре, както би трябвало да бъде, за да му се намали скоростта. А, загубата на този допълнителен двигател явно не се отразила толкова зле, защото за огромно удоволствие на тълпите и милионите хора пред екраните, супер хеви се плесна за чудо и приказ, просто всеки... Ти това ли гледа на влизане? Да, те, да. Те, те хората бяха в абсолютна екзалтация, защото а, се видя, на, видяха се на камерите на фона на огнените езици, които излизаха от двигателите, които вече бяха загасени, се виждаха плясъците и а, вълничките, които се случват около апарата, който вече се беше а, приводнил. Така че с това Първата част от мисията беше приключена. Втората част трябваше да изчака около един час. Един час, в който Старшип, който запали успешно и шесте си двигателя, се реше свободно, достигна си необходимата орбита, там не знам си колко 200 км и малко надземната повърхност, след което започна да извършва корекции в, корекции в траекторията си, които са необходими за постепенното му обратно навлизане в земната атмосфера. Напомняме, че обаче в този случай апарата вече се движи с много висока скорост. За да достигнеш в орбита, трябва да си а, с доста сериозна скорост. Колко беше? 7 или 8 км в секунда. Вече забравих. Старшип ориентира Телото си, гигантското си толовище по посока на а, земната атмосфера, като а, ориентацията беше по така направена, че тази половина от кораба, покрита с а, изолационните тухли, чиято цел е да се справят с огромните сили на триене с земната атмосфера при навлизането на апарати обратно от космоса, а, като тези термозащитни. Тухлички бяха поставени на много сериозно изпитание. При това навлизане имахме невероятни кадри през цялото време, на живо. Това плазма ли е отстрани? Да, се плазма вижда? е това, което виждаш, която се получава в следствие на взаимодействието на апарата с молекулите, атомите в земната Та, атмосфера. При огромна температура. При огромна температура, разбира се. Затова тези плазмени езици, които наблюдаваш в момента, бяха изключително зрелищни. Още по-интересно беше, че с продължаването на навлизането на апарата в в земната атмосфера, т.е. колкото повече навлизаш на нея, толкова повече се сгъстява, толкова повече се увеличава триенето mm -hmm. и толкова повече се увеличава и съответно термичното натоварване върху апарата ти. Това, което наблюдаваха хората с ужас, е как тази огромна сила а буквално обели до кокъл. Едно от а, контролните крилца, които а. разполагат Starship, а, буквално свали целият материал и остана само. Вътрешните повърхности, които са свързани с актуаторите, които контролират движението му. интересното беше, че а, а, това крилце запази своята функционалност и продължи да се движи въпреки това. А, отломки започнаха да излизат от всякъде. Това изглежда като делориан, който да, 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 пътува във времето. Просто. Започнаха да летят и тухлички, доколкото разбрах, целият апарат е покрит с около 17 000 тухлички, но няколко просто не издържаха на натоварването и започнаха да. Падат, а части от а, разпадащите се отломки започнаха да удрят лещите на камерата, която беше използвана за заснемането на цялото това нещо. Съответно, тя в един момент нищо не се виждаше на, на кадрите. Ми, които... Аз гледам на височина 60 км, той пада със скорост 18 000 км/ч. Ако искаш, ако искаш, Петко. <рък> и, бързо, и бързо забавя. На, представи си я представи си, да си на борда. Не как искам. Си? Ще пищя. <сък> не съм сигурен, че ще имаш дъх да пищиш. Но а, интересното е, че въпреки всички тези премеждия, през които мина апарата, той успя успешно да се приводни тъкмо там или горе-долу в същата зона, в която трябваше. Нямаше никакви проблеми. Апаратът не се разпадна. Той а, а, включи съответно своите двигатели при достигането на определена височина. Те насочиха кораба по правилният начин. Той забави достатъчно скоростта си, така че да може меко да се приводни, буквално постепенно да докосне водната повърхност и да се плекне в нея. Така че с това Старшип постигна абсолютен фурор. Отлични. Отличник. Просто 6 плюс на, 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 този, на този. Айде, 6 минус, ако броиме малкото проблеми с единия незадействан двигател и обелената контролна повърхност на, на едната перка. Добре, това са и кораба, и бустера са за многократна употреба. Чува се през каква степен на амортизация минават. В смисъл, кога мога да се използва повторно? Ти гледай какво му се случва на това. Ами, това Сега са... не като да му ударяте на боя и айде от репак. Очевидно, че това са първите тестове. Съответно, във всеки от следващите си тестове от SpaceX възнамеряват да извършват оптимизации, както в частите, които биват използвани да бъдат подсилвани по определен начин, да се използват други материали, да се използват а, терми, термична защита с тухлички или с нещо друго, но също така те планират да извършват и промени в начина по който се задействат тягата, и е изобщо плана на полета да бъде такъв, че да бъде по-щадящ за всички материали. Mm -hmm. Но а, според изказванията на Мъск, а, съвсем скоро се планира следващото изстрелване, а, с което дори те не знам доколко това ще е възможно, но си поставят за цел да опитат вече и наземно кацане. А, не знам, не знам как ще се случи това. Аз лично не, не бих бил толкова смел да доближавам това чудовище в близост до сложните структури, които са разположени на площадката в Бокачика. Но е план, да се върна в Бокачика. Първоначалният план е и двата апарата да кацнат там откъдето са излетяли, на същото Уууу! място. си стане като, като терминал точно. Те постепенно ще забавят скоростта си, а тези двете а, а, израстачета, които са наричани, наричат ги чопстикс или по начин китайски пръчки, точно така, те при достигане на някаква супер ниска скорост, примерно 1 км в час, чопстиковете просто да се штракнат и да го хванат, изключват се двигателите и чиста работа. А, дали и как това нещо ще се случи, това вече изисква доста по-сериозен доста по контрол от страна на бустерите. Тук ще става дума за разделителна способност от, от рамките на сантиметри биха били фатални. А, така че с нетърпение очакваме следващите полети. Но вълнуващо се, се случват нещата там. Но ето, че нали, трябваше да изчакаме Петко, трябваше да им дадем шанс. А? Нали, някои хора побързаха да ги осъдят още след а, втория неуспешен орбитален тест. А, но има и други хора, които не издържаха, а, и това е а, японският милиардер. И Асуко Маезава, за който сме си говорили преди, който съвсем наскоро малко преди полетът на Starship, буквално седмица преди това, се отказа публично от идеята за мисията Дирмон. Напомняме, тази мисия, какво трябваше да прави, трябваше той с още 8 други артисти да направят една триумфална обиколка около Луната. И да се върнат на земята. С, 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 с какъв кораб го планираха това? Какво с беше? Старшип. Трябваше да го извършат с старшип. И това му е драмата? кое не може да поддържа, той, той ли го не го финансира? Той... Финансира го. Кое мисъл, финансира? дава парички. За, за, за развитието на проекта, доста милиони е налял но според него твърде бавно са се развивали нещата и той не може да поддържа вече ангажимента си и към другите артисти. Напомняме, че с SpaceX Майзава подписа договор през 2018 година за да се извърши този полет до края на 2023. Очевидно, нещата не вървят точно по план, пък и на... все пак договор, подписан преди пандемията, който не е спазен след нея. Mm -hmm. Или, бихме могли да го разберем, що се отнася до космическата индустрия, но. Все пак той има основания и да прекрати договора, и так му това е направил. Така че тази мисия... учи с пачки. Е, има хора, а, между другото. Everyday Astronaut, този mm -hmm. забравих му името как се казваше. Той е много известен ютубър, който доста разбира, и пише на тема Космически двигатели и космос, той трябваше да бъде един от хората, които са летяли. Той коментира в последствие, че изобщо не е знаел, че има такава опция за отказване и ако е знаел, никога е нямало изобщо да се съгласи на този медиен натиск. на тази медийна каскада, която се mm -hmm. извърши на негов гръб също. А, но да, явно няма да се случи това. Но пък аз мятам, че огромният прогрес, който демонстрира Старшип само седмица след това, а, може и да го накарал да съжалява, не знам. Интересно. А не, той е милиардер, той със сигурност би могъл да си позволи. Да когато... се върне обратно, да. В да... А, от друга страна, първите два старшипа, които ще могат да превозват хора, вече са резервирани, Петко, така че той не може да пътува на тях. Аха. Така че следващият му полет ще трябва сигурно да изчака много, дори да иска да го, да го повтори. Мишалко, тази мисия беше интересна. Не знам резултатите какви ще тяха да бъдат. Вероятно като всяко изкуство, отворени за интерпретация. Но, но, но все пак може би си струваше да се случи. Добре, какво е друго, Никола? А тук ще се върнем вече малко по-назад, защото много апломп тия последни три дена бяха абсолютен ужас, mm. пълен с страшно интересни и важни новини в космоса, които буквално се случват всеки час. Даже не съм погледнал телефона да видя дали... Стара в крайна сметка се е срещнал с Международната космическа станция, може би до края на записа на този епизод на Жоро. Аз сега, а сега, а сега ще проверя. Едно намигване на Жоро, ако може той да следи евентуално да направим някакво включване. Но и други неща се случват паралелно с всички тези големи и дългоочаквани мисии. Разгъна се ново соларно платно. В космоса Петко, дело на космическата агенция НАСА, като а, сега по същество космическите платна са един от най-странните, но и най-вдъхновяващи начини за придвижване в космоса. А, то е много ефективно, за разлика от повечето ракети, включително химически ракети, дори и тези, които са на ионни двигатели. А, този начин на придвижване не изисква апарата да има двигатели. Или каквото и да било гориво. Самият апарат е собствения си двигател, като за целта те и затова се наричат соларни платна, което пък създава допълнителна романтика а, за това, че. Придвижването в космоса може да бъде оприличено на древното мореплаване. Да, да, Аз да. си спомням, преди като бях малък пет коса, да видим дали ще хванат теб, имаше някакъв детски анимационен филм. Когато имаше детски анимационен филм нали, по националната телевизия, а, имаше едно филм, че което се развиваше в космоса. И там а, се предвижваха с такива големи платноходки. Ама те бяха абсолютно същите като истинска плътноходка, път се. Да. Обаче бяха в космоса, и, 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 и бяха с множеството платна като тези, големите, стари, да, да, ретро. Да, да, да. приятел, да, който се сеща да ни пише. Да, да, много беше интересно, и аз тогава много ме беше яд, като дете викам, Бе, глупости и квестия неща, защо го правят така? М -м. Кой ще повярва на това нещо, къде са ни двигателите? Нали? Тогава още като малък бях някакъв непоносим от врата. <рък> а, а, та, но ето, че тази технология на космическите платна дават възможност. Тези гигантски повърхности да бъдат използвани да улавят светлината и да използват нейната подемна сила като тласкащ елемент в космоса. Сега на 24 април ракетата електронна на Rocket Lab изведе в близка земна орбита така наречената усъвършенствана система за композитно слънчево плато. За това на английски има някакво доста зрелищно съкръщение, но от нас потвърдиха, че платното е с ширина над 9 метра и площ около 90 квадратни метра и е било успешно разгънато, с което се е дал и успешен старт на тази мисия. Съответно, това космическо плътно ще използва енергията на фотоните, идващи от Слънцето, както и всички други космически плътна. Идеята не е нова, в интерес на истината. Начина по който я описвам, звучи сякаш нещо, което ни е хрумнало в края на 90-те. По-скоро малкият Никола не е чел толкова много по това време. Не е смятал, че има само химически ракети. Иначе идеята за първ път хрумва на Йоханес Кеплер. На Кеплер, на този Кеплер. На същия Кеплер, да, на който са кръстени интересни неща, включително една от... Ма то това големите... е преди времето на Паиси, бе, приятели. Абсолютно. Около 17 век. Да. Около 17 век му е хрумнало това нещо, но е трябвало да почака идеята да озрее до началото на 20 век, когато един друг истински гигант в космическата в космическите технологии и, и историята на космическото развитие на човечеството Константин Циолковски Циолковски, да. извинявам се, описва в детайли основните принципи по които работят соларните платна и съответно всички технологични предизвикателства, които бихме имали при употребата им. А, съответно платното е наречено така, а, тъй като, нали, фотоните които идват от Слънцето, се удрят в огледалната повърхност, отразяват се от огледалната повърхност на това платно, което е направено от много-много тънък, лек материал, и съответно това налягане, което отдават те на материала, се реализира под формата на някаква тяга в обратна посока апарат. Това колко е ефективно? Това... Представи си го точно като истинските плътноходи, само че вместо вятър, тъй като нямаш въздух в космоса, където е вакуум, да. вместо вятър имаш... Аз принципа Светлина... го разбирам. Въпросът е тези въпросни 90 квадратни метра колко полезен товар могат да движат и с каква скорост. Това и е много е... добър въпрос. Много малко. Тягата, много малко. Е, тягата е наистина малка, но тягата натрупана в космическото... В, в, вече в, когато си в открития космос, когато си в вакуум, не ти е нужно да имаш много голяма тяга. Голяма тяга имаш нужда, докато си на Земята, да, докато да, апаратът ти е в атмосфера, с която се трие и така нататък. То това е голямия, голямото предизвикателство да, да, <към> да минеш, да, да излезеш извън атмосферата. <към> вече извън атмосферата, дори малката тяга, ако можеш да я поддържаш достатъчно дълго, тя може в крайна сметка да ти даде много висока скорост. Да и тъкмо това е и голямото обещание на космическите платна. Сега през 70-80-те години Карл Сейган и други негови колеги предлагат и мисии с тях. Идеята е, че източника на тази тяга, Слънцето, го има непрекъснато. Всъщност в открития космос няма какво да засенчи Слънцето и то непрекъснато ще отдава тяга. Действително тази тяга е малка, но с течение на времето изчисленията сочат, че апарата може да достигне до 10% от скоростта на светлината. Ако е достатъчно голям. И ако е достатъчно близо до слънцето. Да, за съсъщение, съсъщение, е, се отдалечи. Ето, това е да. големия проблем, че с отдалечаване от слънцето тягата намалява, тъй като mm. все по-малко фотони достигат до съответното да. платно. Но това нещо вече може е дало да дало Това да. нещо може да бъде разрешено, ако някъде на средата на пътя монтираме гигантски лазер, много мощен, който а, да компенсира загубата на тяга от отдалечаването от слънцето, като му да. Подаде още допълнителна. Да. Нали, това всичко е теоретично. Или, или последователно взривяване на атомни бомби, е, както е в трите е. тела. Това е, това е, да, да, това друга, е друга. друга история, да. А, но така, първото а, криво, което идват, за да не оставят нашите слушатели с, с впечатлението, че това е първият ни опит за изстрелване и тестване на такава технология в космоса. Първото такова е тествано през 2010 година, вече далечната 2010 година, преди 14 години е дело на Японската космическа агенция. Мисията тогава се нарича и Карос. И тя е два пъти по-голяма по площ. 200 квадратни метра е тогава крилото, което са изпратили японските инженери. А, нужни са много фотони и, както казахме, ускорението е много малко, но непрекъснато и могат да се постигат много големи скорости. Но за да се постигат големи скорости, съответно, а, от една страна кривото трябва да е много голямо, т.е. Платното трябва да е с голяма площ и да бъде много леко. Което е гати материала, трябва да намериш. Тоест, от е, големите проблеми е именно това, от какви материали ние да ги изработваме тия неща, и за това е трябвало да изчака тази технология да съзрее. Буквално векове са били нужни, за да можем ние да измислим подходящите материали, които да са много здрави. Но да бъдат много леки, да бъдат свръхтънки и да вършат чудесна работа и да издържат на налягането, което оказва слънчевия вятър в а, открития космос. Сега, другото нещо важно е, че тези, а, това платно в момента се изработват от едно като много тънко фолио, но супер здраво, и супер масивно, но, но то е много гъвкаво. Mm -hmm. И за това трябва да има укрепваща структура, която да го държи. Иначе, представи си като. Една мрежа, нали? Мрежата трябва да имаш някаква рамка, която да, да я да, държи. Естествено. А Съответно, тази укрепваща структура е, може би, основната тежест на подобни апарати. И в а, тази индустрия тази конструкция се наричат мачти. Мачти я наричат. Състои се от отделни мачти и те всъщност са най-критичните. Новия апарат на НАСА, тъкмо това ще тества, той на борда си, в средата на това платно, има супер малко сателиче сателитче, кюбсат, че yeah. точно е, така си го представи, като котия за обувки, нещо от този сорт, а, като те възнамеряват да тестват нов дизайн с композитни мащи, направени от от, от високо гъвкав полимер и от въглеродни нишки. И съответно това дава повече здравина, едновременно с това по-низка маса, което винаги е добре и за извеждането на апарата в орбита, и за в последствие неговото ускорение. Колкото е по-леко едно нещо, толкова по-бързо и лесно ще го ускориш. А, иначе а, предстои да се тества неговата ефективност а, в дизайна на пътното, като това нещо ще отнеме месеци, ще разберем доколко това нещо е успешно. А по какво ще разберем, няма да го изпращаме към Юпитер или на някъде друга де то ще ще остане в земна орбита, като това, по което ще преценим. Доколко работи дизайна, е количеството тяга, докато апарата постепенно минава на по-висока орбита. Колкото повече се изкачва, значи толкова по-добре фаща mm -hmm, тягата на Слънчевия вятър. То по-скоро не е на вятъра, защото Слънчевия вятър все пак се състои от частици. а Наистина това са фотони. фотони. Това са фотони, които дават а, тази тяга. Сега резултатите от мисията със сигурност ще се използват за следващите по-големи амбициозни дизайни. Които могат да се използват в последствие за изследване на Слънчевата система, а и може би и отвъд. В определени условия, а, от а, инженерите на мисията твърдят, че при определени условия, когато е обърнато по определен начин платното, то може да бъде наблюдавано с. А, Просто око или дори с бинокли О! от земята. Не знам, това ми е любопитно специално. Ще се с, с Хевън да Сабов, ще свиря когато минава апарата, <laughs> за да видя дали ще се види. Надявам се да минава и над територията на България, нямам представа. А, иначе напомняме, че пък най-вълнуващото нещо, което беше предвиждано да използва такива космически платна, беше тази а, мисия тя продължава все още да живее като идея, макар да не са пристъпили към нейното реализиране. Това беше да изпратим подобен свръхлек апарат, а, който да отиде по посока на най-близката ни друга слънчева система, а Проксима Кентавър и и Проксима Проксима А и Проксима Б, те са доста близки едни до други, като идеята беше този лек апарат да бъде наистина супер, супер лек, супер улекотен и да съдържа просто нещо, което да прави снимки, без възможност този апарат да спира или пък да влиза в орбита около чуждо, чужда звезда. Просто да Но, мине. Все пак да минем и да погледнем какво има там отблизо. Това би било много Много гълтим. яко. Да. Представяш си, <сълт> отиваш, те вече те чакат. Да. Такива, ти... <сълт> ти махат. Страхотни Страхотни новини, да Никола. А, да, както казах, на Акаме Птиченцето казах се наистина късметлия. благодаря ти за хубавите Да питаме Жоро, какво става с Старлайнер? Да нищо не става, ли? сега проверих. Не са се Еми, поне там, където съм аз, Добре, май, аз ми... още Аз ти искаме палци следващия път да не докладваме. Май много близо. За... Мисля, че точно като приключим ще се случи, ама е го оставим да за не, да за Да не съспенз. докладваме, да, за ранени или по у нас. <laughs> Съкън. Няма. Не, не, не. Надявам се. Няма, няма. Не, не, няма. Какво се надявам? Смисъл. Трябва, трябва, да си натежат на място, защото това нещо, ако се случи, наистина би било края на Боинг. Да, страшна биля. за съжаление би било и доста сериозна спънка за последващи мисии в космос. Yep. И, добре, а, какво се случва с тази мисия на Боинг. вероятно, ще разберете в следващия епизод, за да имате. Те вече такава ще мисия. знаят, Те, когато. Да, чуят. всъщност. Да, ако, ако е успешно, може и да не разберат. Ако е неуспешно, със сигурност. Да. Да. А, така. Надяваме се да не разберете, приятели, да имаме удоволствието да ви докладваме успешния завършик на тази мисия и в следващия ни епизод, който за да се случи, се нуждаем от вашата а, топла, искрена и чиста подкрепа под формата на пари. Не само морално. А, това ли искаш да Да. Не, да, да. Николай, не само морално. Не, бе, може и морално, естествено. В смисъл, кликнете на всякаква на, на подкрепа. На да, може да се абонирате към видеото. Знаете, има, има си и други начини по които да ни подпомогнете. А, разбира се, да дойдете на наше живо събитие, да ни така, да разкажете за този подкаст или а, да дарите някаква ежемесечна сума в сайта patreon.com на клоначартарациобаге. Е, може би, най-добрия и устойчив начин да подкрепите това, което правим. А, Никола, благодаря ти още веднъж. Благодаря и на Жоро Батилов, който е нашият режисьор зад полта, и на Явор Пачовски, който ще направи нашите гласове Никола поносими. Благодаря на вас, че ни изслушахте и до следващия път, приятели. Чао!